кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Ниските температури оказват пряко влияние върху придвижването на хищниците близо до стопанствата за животни и населените места в община Петрич. През последните два ловни дни им отстреляни вълци потвърдиха от Петричкото ловно дружество. Особено в така високата част на Огражден и на Беласица, за последните два дена сега от събота и неделя, като бяхме на излет за дива свиня, бяха засечени така доста движение на хищници, като в събота групата от село Рупите отстреля една вълчица в района на Църногор. В неделя групата на Яково два вълка, мъжки и женски, в землището на село Богородица. Наблюдава се така и на другите места, примерно и моята дружинка, където ловувам, и там засекохме дири на вълци, в Гега също, така че сега покрай влушаване на обстановката хищниците от високите части слизат на по-ниско и ще правят порази на местния дивич, който се намира на територията на дружинките и на селскостопанските животни, главно в Огражден плена, защото в Беласица няма животни, но Огражден е наситен така с домашни животни. И сега при правене на графика за месец декември, вчера поискахме от Държавното лесничейство две дати да бъдат така в графика съобразени с групов лов на хищници, да може да се отстрелят още някоя бройка, ако така излезнат на посия. Друго, което искам да кажа, така буди тревога самото възпитание на ловците, главно по отношение на ловната етика към дивата свиня, която е така актуалния лов през тези месеци. Все пак има ловци, които не се съобразяват и отстрелват майки, които водят приплоди, което няма никаква ловна етика. Това са хора, всеки ти говори, че не му е за месо, не му е за нищо, обаче ти да ти излезне майка с приплоди и да отстреляш майката, която е нужно на една дива свиня женска, да минат 3-4 години да стане така елитна майка, да може да възпроизвежда поколение. И това води до намаляване на дивече в даден район. Нема ли местни прасета да разчиташ, че ще ли да дойдат от друго место, просто няма как да стане. Така че апелирам тези ловци, които имат поне малко капка съзнание, като видят майка, която води приплоди, да се съобразяват да не га стрелят. Има ли слука на дивата свиня по принцип? И вълците на глутници ли се движат сега, господин Клюнтов, или не? Еми, към момента сме пратили към 55 проби за африканската чума по дивата свиня. Нямаме така отрицателни проби, също така и за трихинелата. Но още един път апелирам да се стремат да запазват живота на женските прасета, защото за бъдеще ще дойде един момент, когато там имахме случаи в дружинки, където преди няколко години се отстреляха сумата и майки, сега в момента викат няма, еми няма, няма. Тогава един ловец се изразяваше това, вика плевел, вика едно отрепаш, друго вика излиза. Но се увериха, че не е точно така. Вълците, които бяха отстреляни, са по два вълка, по три. Те сега при лоши метеорологични условия, ако се застуди и паднат дълбоки така снегове още, те ще почнат да се събират на глутници. През месец декември започва и периодът за подновяване на членския внос от ловците. Всички, които искат да ловуват през януари, ще трябва да направят това подновяване, уточни Георги Клюнтов. Допълни, че ловното дружество има разрешение за 50 места за нови ловци и желаещите могат да се запишат за започване на курс. След 5 декември ще бъдат пуснати в продажба и билетите за традиционната новогодишна томбола на ловното дружество в Петрич, която ще се проведе на 29 декември в 12 часа на градския площад.
кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.